се молиме, вървят нашите молитви в различни посоки. И как стои волка вътре в тебе и казваш: дай ми сърцето ти, Господи, да усещам, да знам, Господи, да се потопя в Твоята любов. Как искаш да пригърнеш някой, който не иска? Как усещаш в молитва, че сърцето на Господ е в твоето сърце и човека от другата страна как не иска да се приближава и казваш: Господи, направи нещо, Тате, в тая връзка. Не се молиш повече за материални неща, защото не ти хваща окото за това. Не се молиш повече за неща, които се случват в живота ти. Казваш: Тате, дай ми сърцето на сина в този проблем да бъде разрешен. И Святи Дух сега говори в твоето сърце. Усещаш как идва Словото към тебе и те повдига и казва: сине, дъще, аз правя път там, където няма път. И ти казваш вътре в сърцето ти: Тате, благодаря ти за това. Защото твоята любов стои, тя е ежедневна. Твоята любов е несравнима с нашите очи, Господи. Тате, тази сутрин направи това, което искам да направиш, Господи. Да паднат бариери, Татко. Да паднат обстоятелства. Да паднат духови на омраза. Да паднат духови на раздяла. Възстановявай, Татко. Възстановявай, Господи. Възстановявай, Боже. Намесата ти, Господи, върху моето сърце. Да ти благодарим Те. Алелуя. Алелуя. Аз усещам помазанието на Бога на това място. Алелуя. Благодарим на хвалението. Алелуя. Просто ще обикаваме и слава на Господ. Алелуя. Шабана. Моля телефона. Алелуя. Това е добро. Еване, това е добро. Алелуя. Здравейте, църква, как сте? Алелуя. Знаете ли, Давид всяка сутрин благодареше на Господа, че може да прескочи дома на Бога. Тоест да прикачва Божия дом. Той го правеше с радост. Радвам се да видя много хора на това място, които наистина сме тук заради Господ и заради взаимоотношение и заради тялото Христово. Цялото нещо траеше вътре. Аз усещах как Свети Дух докосваше моето сърце. И аз му давах място и му казах: Господи, там където аз не мога. Чуйте го това. Това е много, много, много силно послание, което може от всичкото, което проповядвам тая сутрин, това може да промени живота ти. Тоест да се обърнеш и Неговата намеса. Това, което Бог ще каже, тази дума, е много специално за тебе и за твоя живот. И знаете, докато траеше хвалението, аз казах на моя Господ: Господи, там където аз не мога да направя нищо, направи го Ти, Господи. Там където няма сила, нека Ти да придобиеш, да прибавиш сила, Господи. Там където не мога да простя, Татко, Твоята намеса да бъде там. Знаете ли колко хора искат да простят, от срещния човек не иска да прости? Тук ли сме? Църква, тук ли сме? Чуйте го това отново. Знаете ли колко хора плачат пред Господ и казват: искам
да ме срещнеш от този човек по някакъв начин. Тук ли е църквата тази сутрин? Ще каже нещо. Усещам. Няма да кажа Бог ми каза, защото аз го усещам вътре в сърцето си. Как стоиш на колене и казваш: Господи, ако този проблем не е разрешен, аз съм и целият си имот, и всичките придобивки, и всичките неща буквално да бъдат с мене. Но аз този проблем, аз го гледам, Господи. Това, че ти ще отидеш в друга църква, това, че ти ще избягаш, това, че ти ще промениш 10 църкви. Святия Дух иска да те срещне с този човек. Тогава ще дойде свобода от тебе. Когато ти го направиш, кажете: аз ще го направя. И Бог ще ти даде сила. Няма освобождение да местиш църквите като носни кърпички. Това място е моето, там ни харесваме или кой си, там ни станало на моето. Мястото е в сърцето, където Исус прави обиталище. Тук ли сме? Където Исус прави обиталище в твоето сърце. Повтарям отново, нашето минаване с хората, изповядвам стиха, където казва: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Бог не е възлюбил преди да сме повярвали. Преди да сме се опитали да станем перфектните. Каква любов Бог ни е дал? Да се обичаме един на друг. И знаете ли, любовта, тя се изразява или буквално тя действа върху сърцата на хората. Тук ли сме? Ако аз прощавам от сърце на Асен, тя се усеща в сърцето. Защото това е истинското прощение. Когато ти прощаваш от сърце, от срещния човек, го усеща. Защото любовта на Бога, милостта му трае завинаги. Кажете: обиталище в моето сърце. Прошката ще е истинска, когато ние истински прощаваме от сърцето си. Кажете: от сърцето си. Аз мисля, че хванах там отзаде хората. Знаете ли, докато преди 10 на деня имахме различни хора, които проповядваха тук по това. Аз се приготвих послание за църквата, за тялото. И бях много надъхан за това, което аз ще проповядвам. Щях да проповядвам. И преди 3-4 деня просто усетих Святия Дух как променя моята проповед. И казвам: Господи, аз искам да служа на Тебе. Аз искам да се покорявам на Тебе. И Духа на Господа започна да ми говори за любовта на Бога. Тук ли сме, задния ред? Добре. Святия Дух започна да ми говори за Неговата безусловна любов. Това, което Той е направил за нас и какво ние правим за хората. Защото някой път ние казваме: бащата Исус, любовта, самия Бог е любов. Но Той казва, че това, което ние сме приели от Него, не само знание, защото знанието възгордява. Не само дарби, аз ще прочита върху неща, не само дарби, да знаем, че има помазание върху нас, има сила върху тебе. Но главното нещо, което акцентира в цялата Библия, другите неща са важни. Срещата, която ни се среща на небето с Бога,
това е на земята да живеем с любов. Да живеем в любовта на Бога с всички хора. Това отваря широко врати, да можем ние да бъдем на място, където сме тръгнали. Където тръгнаха нашите деца, където тръгнаха наркоманите, където тръгнаха изоставените хора, където тръгнаха всички. И това място е любовта на Бога. Единственото нещо, което дяволът иска да удари в това последно време, е да отлъчи хората от Божията любов. Да ги излъжи, да ги манипулира и да ги премества на друго място. Искам да отворя една скоба и да видите колко хора днеска бягат от църквите, защото не могат да се понасят. Ще сменят църквата и там ще ми е добре. Не, смени, искай Бог да е в твоето сърце, да простиш, да обичаш. И това е твоето място на твоята църква. Тук ли сме? Няма удовлетворение, ако ти смениш църквата с друга църква и носиш климат на непростителност вътре в тебе. Ако ние не стоиме, Бог да промени сърцето ни, да усетим Неговата любов. Колко хора обичате на това място? Децата си. Колко хора обичате децата си? Добре, а вашите съпруги? Нищо, че пият, нищо, че правят неща. Вече умишлено тук го казах, но обичаш това съпруг. Извинявай. Но вижте, да, просто ги видях наляво и мисли. Но ти обичаш това съпруг. Не е ли така? Ти обичаш твоето дете. Ти обичаш твоето семейство. Някой път се изнервяме, когато ни заставаме в молитва и казваме: Господи, Ти ми даде тая любов, но тая любов трябва да бъде споделена любов. Кажете: споделена любов. Аромат в твоя дом. Благоухание в твоя дом. Благоухание в твоя дом. Всеки път, когато говоря с жена ми, в нас, и аз казвам: ние сме причината да благоухаем на нашия дом и на нашите деца. Сигурно казват: баща ми много вика вкъщи, майка ми по-не, тя не обича. Но Исус, когато е в сърцето ти и прави обиталище, целият дом ще усети този климат. Викам на жена ми, обаче тя се смени. Прави неща, обаче тя ме целува и казва: обичам те. Може ли тази сутрин ние буквално да усетим Божията любов в сърцето си? Аз не мога да я предам тази любов. Исус може тази сутрин да те докосне по нов начин. Исус тази сутрин може да направи обиталище. Промяна. Исус може да направи обиталище в твоето сърце. Предаването, където ще усетиш атмосфера на това място от небето, може да промени завинаги мъжа ти. Може да промени завинаги твоето семейство. Когато оставиш царя на солата да докосне твоето сърце. Добре, аз искам да отидем в 13 глава на Коринтяни. Имах послание, което можехме да получаваме неща, но аз искам да се покоря на Бог и вярвам, че църквата, хората на това място, може един човек да има нужда от това слово и да докара трансформация или промяна. Или един човек да каже, да вземе прошка от някой. Аз ще съм много доволен,
защото се покоряваме на нашия Бог. Халелуя! Ако носите Библията си, отворете на 1 Коринтияни 13 глава, може да прочетем нещо и Светия Дух да ни говори от Словото на Бога. Ние предното събрание, когато аз проповядах, говорих, че Бог не спира да говори. Когато ние чуем думите Му от Словото на Бога, Той говори с нас. Видите, Той говори с мен. Когато ние четеме Божието Слово, ние разговаряме с Бога. Някои хора искат да чуят глас, можеш да го чуеш. Защото ние се променихме. Ние имаме Святия Дух. Когато ние четеме Библията, ние правим разговор с Бога. Ние говорим. Чуйте, ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал меч, що звънти, или кимвал, що дрънка. Малко ще спра до тук и после ще четеме още. Вижте, първите стихове говорят, ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам. Тук разбираме ли, че ние трябва да имаме Божията любов. Или имаш любовта на Бога, или нямаш любовта на Бога. Нали така? Казва първите стихове, ако говориш човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал меч, що звънти, или кимвал, що дрънка. И ако имам пророческата дарба и всички тайни, всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че планини да премествам, гледаме, че присъствието, помазанието работи. Помазанието работи. Може хора да бъдат изцелени. Може хора да бъдат освободени. Може Бог да работи. Чуйте, може Бог да работи. Да полагаш ръце на хора и те да оздравяват. Но чуйте, вижте какво акцентира тук в 13 глава апостол Павел казва: и планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. Чувате ли? Хора даже да бъдат изцелени от моето служение, което Бог ме е дал, от служението, което помазанието да работи. И пак казва, ако аз нямам любов, ако аз съм груб, ако аз режа наляво и надясно, ако аз нямам поведение, ако аз не оставам Святия Дух да, буквално любовта на Бога да придава атмосфера и климат върху сърцата на хора, казва, вие или аз не съм нищо. Казва, и ако раздам всичките си имане за прихрана на сиромасите и ако придам тялото си на изгаряне, а любов нямам, каква полза? Слушайте малко. Каква полза, ако аз съм благословен и раздавам на бедни, обаче аз се разминавам с хората? Ако аз не понасям, ако аз мразя, ако аз съм груб в характера, а давам на бедните, някой да ме види, някой да ми пляска с ръце, някой да говори за моето име и всичкия си имот да раздаваш на бедните, не струваш нищо. Защото Бог на друго място казва, милост искам, а не жертва. Кажете първо милостта. Как ние искаме да получим милост от Бога всеки ден? Как Той казва, отваря небесата и казва на грешните и на праведните, Той дава дъжд. Кажете, дава дъжд. Знаете, това слово заработи вътре от мене. Казвам, Господи, аз кой съм, че да не давам любов? Да не преживеят хората от моя климат и моята атмосфера, да преживеят любовта Ти, Господи, да докосваш всяко му сърце. Как Ти даваш, а аз спирам и казвам, буквално казвам,
аз искам силата на Бога, аз искам да съм благословен, аз искам да чета много, да правя добре, окей, това всичко каза, че помазанието работи. Но чуйте, Бог акцентира нашето внимание върху сърцето ни да бъде изпълнено с любовта на Бога, защото другите неща не ползват. Другите неща работят, но не удовлетворяват сърцето на Бога. Важни неща са. Колко хора, знаете, че Словото на Бога казва, че ние вече не сме болни. Колко хора знаете, че вече ние не сме бедни. Колко хора вече знаете, че ние не сме в духа на демоничната среда. Бог ни е освободил и Той казва, че ние сме ново създание. Той казва, че ние вече сме изцелени на кръста. Той казва, че взима всичките ни болести. Затова, че, брати и сестри, благодарете на Бога за най-малкото. Благодарете това, което вие имате. Защото всичко придобито и давани с любов, това удовлетворява сърцето на Бога. Ти можеш да дадеш от твоето имане с любов, може и да дадеш от твоето нямане с любов. Но ние трябва да усетим себе си, да кажем, Господи, защо аз не говоря с 10 човека, а имам желание да раздавам на бедни и да правя дела. Ние трябва да зададем въпроса си за нас. Ние трябва да стоиме в нашата стаичка и да усетим преживяването, там където ни не достига сила, да искаме сила от Бога, не само да прощаваме, но сила от Бога да обичаме. Повтарям отново, или разбрахте? Да искаме Святия Дух да обработи нашата семейна и нашето сърце. Сърцето става закоровяло, когато няма общение с Духа на Господа. Сърцето не преживява любовта на Бога, когато се отдалечава от Него, когато няма срещи с Него, когато няма постоянство с Него. Сърцето става друго. Плътта започва да се противи. Плътта започва да работи. Плътта започва да не направи да станем груби към хората. Ние определяме хората от това, което ние виждаме. И взимаме посока в нашия живот. Когато ние сме докоснати от Святия Дух, когато ние сме докоснани и променени от присъствието на Бога, ние сме различни. И продължаваме, вижте какво каза, и ако раздам всички си имане за прихрана на сирома си, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, каква полза? Любовта дълго търпи и е милостива. Кажете, аз трябва да бъда докоснат от Святия Дух. Ние имаме сила, когато тази сила, която идва от небето. И Той каза, няма да ни остави сираци. Святия Дух, който е тук на земята, е на разположение всеки път, когато ние кажем, ела Святи Душе, в мене, Той ни преобразява, защото ние по-човешки нямаме силата. Ние сме още в тяло, където съгрешаваме. Но когато ние общуваме със Святия Дух, Той обработва нашата земя или нашето сърце. И казва, любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Тук Словото на Бога говори в нашето, за нас, за самите нас, да проверяваме какви сме отвътре, какво живее вътре в нас. И казва, любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Любовта не се гордее. Не безобразничи. Тук думата е твърдост на характера. Чуйте, не безобразничи, не търси своето се, не се раздразня, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината.
всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Ние трябва да се молим за дълготърпение. Ние трябва да търпиме. Някой път идват хората и говорят различни неща. И ако ние не сме свикнали да отидем пред Святия Дух, Той да ни обработва земята, много лесно може да се нараняваме, много лесно може да излязат думи, да наскърбим някой, буквално да нагрубим някой. Това не е нашата позиция. Нашата отговорност пред Бог е ние да ходим в любовта на Бога. Да придаваме любовта на Бога върху хората, върху домове. Много пъти от тук, от това място съм казал, ако говорят за нашите имена, кои сме ние, че посещаваме църквата, те трябва да имат, да говорят добри неща за нас. Защото всеки един човек, който се стреми да бъде християнин, всеки един човек, който е новороден, Божията любов трябва да бъде припътвана в неговото сърце и в моето сърце. Затова Словото казва в Йоан 15, ако прибъдат и в мене, и аз в вас, вие ще дадете много плод и плодът ще бъде изобилен. Тогава, когато ние припътваме, Бог ще изпълни нашето сърце. Колко хора някой път, когато сте докоснати от Святия Дух, отивате и казвате: Стефане, обичам те, брат ми. И той отива и казва: някак си не съм очаквал, но любовта на Бога може да го направи. Защото ти се предаваш на Неговата любов и се покоряваш на Неговия глас. Продължаваме. Някой да му ориентира. 8. Любовта никога не отпада. Другите дарби обаче пророчества ли са, ще се прекратят. Езици ли са, ще престанат. Знание ли ще се прекрати. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Но когато дойде съвършеното, това, което е частично, ще се прекрати. Когато бях дете, като дете говорих, като дете чувствах, като дете разсъждавах. Откак станах мъж, напуснал съм, което е детинско. Искам малко да говоря тук. Вижте, апостол Павел казва: когато бях дете, като дете говорих, като дете се отнасях, като дете разсъждавах, като дете стоях пред Бога. Но когато станах мъж, кажете мъж, израствани. Някои хора са деца в духа от много време и не искат да пораснат в духа. И те си остават същите. Защото казва: когато бях дете, като дете говорих, като дете чувствах, като дете разсъждавах. Откакто станах мъж, напуснал съм, което е детинско. Защото сега виждаме неясно, като в огледало, а тогава ще видим лице в лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно. Както и съм бил напълно познат. И тъй остават тези три неща: вяра, надежда и любов. Но най-голямото от тях е ние имаме вяра, която ни е дадена от Бог. Вярата е подарък. Вярата е подарък от Господ. Той дойде и ти намери. И чуйте, казвам надежда. Ние имаме една надежда, че един ден от тази земя ние ще преминем и ще отидем на място, където Бог ни е приготвил място. Но казва, че последно от тези две неща най-голяма е любовта. Защо? Защото ако не четете Библия, поне песента да знаете: защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века.
И тя е вечна. Любовта на Бога е вечна. Тя не е само на земята, тя е вечна. И Бог иска да ни научи да живеем в Божията любов.